Какво става, хора? Аз съм Мирко от канала на PS3. И аз съм Крис Дуков. И сега ще правим един влог. Скоро да направим влог. Ще караме колела до едно село. Виждате, хората сме с колелата. И ще се пробвам да използвам видеята на телефона и после да ги съединя от една програмка. Не се знаем дали видеото ще бъде качено. И също така не знаем дали от мястото, където ще караме по време на карането ще има кадри. Ако успеем, ще снимем нещо. До после. Скоро в момента караме. В момента караме колелата. И да. Това прави се. След малко ще се върнем като сме на върха. Ето, хора, вече пристигнахме тук до селото. И сега отиваме малко по-насеби. Селото е Априлово, понеже това е 7 км село, което е до нас, до нашия град. И да, в момента продължаваме надолу навътре в селото и след което ще се върнем. Чао, чао! И какво става, хора? Аз съм Мирко от канала на PS3. И аз съм Крис. И в момента, знаете, това е към краят на клипът. Върнахме се вече от колезденето. Отидохме до селото, купихме си някакви неща, седнахме, ядохме и вече се връщаме. Бяхме дори на тренировка, малко поиграхме, както видите с саковете сме и сме потни. И двамата. И да. И такова. И след малко ще се прибираме. Искахме да ви кажем, ако ви харесват са такива клипове, както от моя телефон ги правя на части, дайте палец нагоре. И ако искате още влогове от мен и Крис, харесайте, коментирайте или се огледате. Ти ще да кажеш нещо? Какво да кажа, ако ви харесват влоговете, както казва Мирко, да харесате, ако искате да продължаваме, искаме в коментарната секция да кажете какво искате да е следващото видео и да. И също така, ако искате той да направи още видеа на канала му Triple Players, където вече е пета арена, с Крис, където го поддържа този акаунта, където е на канала ни. Давайте палци нагоре и ви благодарим за 2000 абоната. Да. Голям благодарност. Вече сигурно са 2100 или 2050. Много бързо се дигнаха тези абонати. Благодарим ви адски много, хора. И да. Това ще бъде всичко от този клип. Да. Ако ви е харесал, абонирайте се, коментирайте и до нови срещи. Чао, чао!